Текстове, предложени от Министерството на околната среда и водите, призовават за забраняване на вноса на коли с еко-категория под Евро 4. Предвижда се дори да се забрани на собствениците на такива автомобили да ги продават в рамките на страни НАТО или Европейския съюз. Проектът предвижда също по-строги санкции за коли без катализатори и филтри за твърди частици. Това е нещо, което слушаме от години, а на практика не се прилага, трябва да кажем. Предвижда се и трета мярка за намаляване на старите коли. По-високи данъци за тях с помощта на прогресивно облагане. Антон Чавдаров сега с още по темата. Тони, здравей! Здравейте, със сигурност, ако предложението в крайна сметка бъде прието, то ще доведе до много сериозно недоволство сред много хора в България. Проблемът наистина има много гледани точки. Ще погледнем сега от гледната точка на търговците на автомобили. Владо Янчовски е до нас, собственик на автокъща. Господин Янчовски, как вие гледате евентуално на това предложение? Значи, предложението има двояк смисъл. От една страна, изхвърлянето и естественото изхвърляне от пазари от пътищата на България на старите автомобили предполага по-малко пътно-транспортни происшествия и по-малко главоболия за водачите. Но от своя страна, знае, че покупателна способност на българския потребител е много ниска, с оглед на ниските доходи. Това ще удари масово хората, които нямат такива доходи, да си купат по-нова кола. Но пък от своя страна имаме едно, така с нощи ми мина през главата, държавата мога помисли за тези хора, като им даде някакви ваучери с определена сума, махайки старата кола и купувайки нова, да ги подпомогнем с определена сума за закупуване на по-нова кола. Възможно ли според вас рязко изведнъж това да се случи? От денят Хикс да се каже, че няма как такива автомобили да се карат и изведнъж не знам колко хиляди българи да трябва да се разделят с автомобилите си, дори и срещу ваучер. Еми, по тази логика, ако това стане на един път, ще превърнем България в бунище на стари автомобили, което ще бъде смях за света и пред Европа. На вашия бизнес как би се отразило това? По принцип, едва ли толкова ще се отрази на нашия бизнес, защото и сега ние гледаме да вкараме по-нови и по-читави автомобили, с оглед на това, че даваме гаранция, специално аз давам 6 месеца гаранция, двигател, скорост и на автомобила. Не може да вкараш някакъв автомобил, който и без пари да го вземеш, с разходи с друго, пак се ускъпява и не е рентабилно да вкараш такива автомобили. И в крайна сметка, според вас, това възможно ли е да се случи? В България всичко е възможно, нищо не има чудва. Но автомобили, които са връзник на априлския пленум и на падането на Тодор Живков, логично е, те са морално устарели вече да излезат от обращение. Говори се обаче, че някои по-стари автомобили може да са по-екологични от някои по-нови. В зависимост от това как се карат, как се шофират. В други страни се набляга преди всичко на контрола и на качеството на автомобила, независимо колко е стар и колко е важното да е функционален и да отговаря на всички изисквания за екология и така нататък. Търсят ли стари автомобили българите? Еми, търсят, като нямат пари за нови автомобили, ще търсят стари автомобили. Логично е това. Сега не знам тези нумизматите да не ги удари. Тези, които събират автомобили 30-40-50 години, които имат така нумизматична стойност. За лойка те не нито могат да го продават, нито могат да го изкарат на пътя. Много е условен въпрос, но сколко повече ще трябва да бърка българина в джоба си, за да купи кола, която да отговаря на тези изисквания нови, евентуални? Ами, реално някъде с 5-6 хиляди лева се увича базисна цена за купуване по автомобил, който влиза с нормите. Което в момента си е да. Почти цена на един автомобил. Още един автомобил, да. Вместо два, един. Това е положението, мнението на Владо Янчовски от автокъща в Благоевград. Благодарим ти, Тони, за това включване. Първо ще видим тези промени, дали ще стигнат до някакъв по-далечен етап на разисквания и гласуване, защото, пак казваме, това са промени като идея, имам предвид, подложени на обществено обсъждане от Министерството на околната среда.